Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем с Тип. И в днешния епизод ще се опитам да играя изцяло на First Person. Да, наистина ще бъде много трудно, но ще бъде по-забавно пък. Rest in peace, добре. Хората ще гледам да направя всяко нещо по три пъти. За да видим кое ще успея да направя най-добре. Вау! А, така не виждам. Добре. Тук изпуснах дори скокчето. О, така е много трудно. Добре, все пак. Вау. Това е толкова диво. 290 точки, добре. Трети последен опит, пичове, и гринскрина ми бъгва. Така, пичове, стана малък проблем, както виждате, гринскрина не може да се оправи. Навън изгря някакво нереално слънце, което в момента ми пречи да се оправя гринскрина. Ок, изпуснах този джъмп, изпуснах джъмпа. Ох, този го направих. Защо се спрях, бе? Добре, комбото ми все още важи. 235 точки. Само един флип ли направих? Аз не мога преценя как да скоча. Оп, направих един флип. Накрая точно. Вау, еба си здорово да съм, така. Тук имахме, това тука. Това винаги ми било много трудно. Ама винаги. А днес ще го направим даже и на First Person. Дем колко ще го направим да е. Добре, страничен флип. Опитах се да се превъртя назад, ама не се получи. Дабъл бек флип! Е, това не беше правилно до сега. Добре, 1800 точки! Как успях да ги направя, за бога, не знам. Продължаваме с екстремното ни спускане. Fail of the week. Тук нямах засилка. Не ще да се превърти. Ле-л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 е. Борчето, пази. Какво стана? Сътресение на мозъка. Направо се разбихме. Така. Абе, това тука село какво е, бе? Защо не мога тук, за бога, да се спусна? Я да видим сега. Интересно. Дали не мога от тука да го видя с бинокъла нещо? Я да видим. Да го анлокна. Не мога ли така някакво? Защо не мога, бе? Така. Я да включим на това. И да отидем нататък. Летим. Артит, кой беше? Дайте, това не е било село, това са скали. Вау. А чакайте, обаче там има нещо. Така. Спокойно. Спокойно. Леле, мале. Това трябва да се качи колкото може по-нагоре. Така, приземихме се. Скокчето е точно пред нас. Дайте малко по газ. Давай, лази. Като някой ескимос съм. Колко ли нагоре ще успя да изкача? Ам никаква идея. Но знаете какво? Мисля, че това е достатъчно, за да направя един мега лупинг. Апа, не трябва гейм, бе, мале, как ще се прецакам. Пръс, обаче тук няма да се включи. Така.
Нали няма да се включи. А, включи се. Но това ще бъде по-яко без first person. Еее, сериозно ли не успях да го направя? Така. Три бекфлипа искам да направя. Едно, две, три бекфлипа! Holy shit! Трипъл бекфлип! Мале, това беше жестоко. Това беше жестоко. Засилката ми продължава. Е, тук закъснях. Така, това се обаче няма никак да бъде локнато нещо, ала баба. Не, я да продължим додолу. До края на картата. До картата скоро ще свърши. Какво ли ще стане? Така ще разберем. За дупка. Е, не мога. Дабъл! Два поредни дабъла! Тук почекатски много точки. Как аз дука? Е, тука бекклипа не стана. Газ, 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 нещо за цюка да спия. Няма скокчета по пътя. Защо? Искам да имам скокчета. Давай, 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 давай. Е, not enough hate, fuck. Ааа, какви сте скокчета тука, бе? Добре. Време да се намесим! New checkpoint, new point of interest, добре. Unlockахме някакъв... Крат или какво е това? Отминах през дървото, така ли добре? Аз съм господ и нам през всичко. Еее, защо не мога да оцеля момента, бе, пичове? Какво се става? Добре, направихме един бекфлип. И то без почти никаква скорост. Вау. Я да им на картата къде сме. Е, то тук вече не е стръмно. А, добре, ето това село го отключихме иначе. То сега просто има някаква точка за спускане, която аз я анлокнах. По принцип и така се локват нещата, като просто си карате, карате, карате и накрая локват на някакви простоти. Така. Дайте да отидем тук, тук е по-стръмно. И да започнем с дивото спускане. Значи ще минете от тук. Хоп, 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 хоп. Перфектен бекфлип. Оу, тука нещо. Лейтспин, как лейтспин бе? Тук не съм ли минавал? Това нещо ми е познато. Пълно завъртане. И аз 144 точки. Ох, тук се ударих скалата много тъпо. Паднах в някаква дупка! Защо? Искам да изляза от тук, така. Давай, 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 напред, напред, напред. Аре, Димитри! Пекто ли патка. Само не знам кога ще ми се прекрати комбото, трябва да се разбие някъде. Мале, бекфлип в трапа и... И се разби. Толкова беше. 3000 точки. Я имаме малта им вила къде отидох. Това надолу не е кой знае колко стръмно. Не знам, той изглежда стръмно, ама не е кой знае колко. Друго си да прибере от това нещо да се спустиш, чакайте малко. Да. Дайте за последен път ще пробваме. Ето тук.
Ей бе, така. Само че аз искам да съм със сноуборд. Holy fuck! Woohoo! Това е край, обряхме. Сноубординг пускали? И накрая това свърши в Пирогов. Така. Много ясно. Оле. А, добре. Жив съм, бе. Дори на скала жив съм. Ставай, ставай, Димитри, нищо ти няма. Давай. Е, как ще паднеш, бе? Ей, лей. Това заболя. Спри, спри. Давай, давай, карай, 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 карай. Не! Ли, стоп! Не, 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 не. Пичо е помощ, въргала се! А, добре, изправихме се така. Живи сме! Това обаче съм намислил сега ли? Продължаваме много ясно! Уху! Но тук вериш има някакви скопчета. Тук има някакво еленче. Айде, това не е еленче. Тук няма да е кой знае колко стъмно, ако нямаме скорост на такова височина. Е, няма ли бе, пак бе? Пак, де, мол! Не, не, често казвам, но тук само си губя времето и няма никаква застилка. За жалост, holy fuck, о, това тук е бъгнато, така. Гледайте, той е бъгнато, то не мога да спре просто. И пичо, това ще бъде последния клип за 2016 година. Надявам се дали хареса, ако помогна, харесате, да оставите ви коментар. Дирате се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Без това изкарване до вечера и бай-бай!